Здравейте, аз съм Девичо от Форма и днес ще ви покажа как да си направите ето това нещо. Да следи това човече моя курсор. Трябва ви Adobe Flash. Сена искаше да му покажа. В сайтовете работи. Този, който сега ще го копирам, защото няма смисъл да го пиша. Правим си файл ActionScript. Вземаме Valtool, правим няколко две кръгчета, които трябва да са бяли. Така, и ако едното е по-голямо, просто оттриете, правите още едно, селектирате го, Free Transform и го намествате както си трябва. Значи, доста фейлове имах до сега, затова искам да ви помоля да не хейтвате и да казвате, че съм само копирал кода и така нататък, и аз искам да науча нещо все пак. Сега правите тук вече на черно. Тук над центъра слагате черни точици, които ще селектираме първо окото. Modify, Convert to Symbol. Тук тайпа трябва да ви е на Movie Clip, в средата тази точка. OK. F9 натискаме, поставяме кода, тикчето, Ctrl и Enter, за да видим дали работи. Едното око вече работи. Сега селектираме и другото. Modify, Convert to Symbol, същите настройки. F9, поставяме кода. И ето вече работи. Взимате пенсила, рисувате му някакво носле, усмивка, език. После го насейвате, като натискате файл, Publish Settings, CFWF, избирате си директория, име, примерно пиши, Publish, и ето го моето човече. Ето го. Може да го качате в prikachi.com, като натиснете Flash, разглеждане, примерно ръчно задаване и качи. Може да го поставите в някакъв форум. Това беше от мене. Чао!